И нека брането на череши да започне сега. Станимир прискочи и отиде в другия двор. Май там Тук череши са по-добре. са по-зрели, защото са Ама директно има напечени от слънцето. Но най-интересното е, че листата там тук не така, и череши са много са здрави. А от тази страна черешите имат петънца и самите листа имат такива петна и ето така изглеждат. Фокусира. Така изглежда част от тях. Не знам каква е причината за това. Там нагоре е по същия начин. Тази седмица, въодушевени от невероятното преживяване на събора на селските мечтатели и леко притеснени от това колко е изостанала градината ни, съвсем пропуснахме да заснемем начало на видео. Така че ето го и него, макар и с малко закъснение. Приятно гледане! Айди първата краставица. Завъртия сега, завъртия. Айде първата. Краставиците, които се берат от градината, са бодливи. Ела сега да видим тиквички дали има. Дай. Я виж тиквичката. Има. Има ли? Да. Но не искам. Добре, дръж краставицата тогава. Ето е и тиквичката. Аз ще откъсна. Нали не искаш? Ето. И първата тиквичка. Андреш. Иди да ги занесеш. Айди за тебе да занесеш. Малко буди. Дай да я сваля бодлите. Или ти като я хвана вече не буди. Буди ли? Не буди. Айди занеси я на баба. Чипи! Какво едиш? Краставица. И откъде е тая краставица? Ето е дината. Не харесва ли ти? Да. По-хубава ли е от другите? Да. Да. Започна голямото чистене на череши. Както ви показах в началото, черешата има някакви петна и всички череши бяха на петна. Но толкова много искахме да си направим сладко, че нямаше как това да ни спре. Със сигурност до година трябва да я пръскаме с нещо. Ние нямаме абсолютно никаква представа с какво и изобщо как се гледат овощни дръвчета, но имаме време до тогава и ще се радвам да споделите в коментарите някакви идеи или посока за това. Благодаря предварително. Ви казах, че се подкласваме мляко всяка седмица. Обаче тази седмица нещо, млякото му се случи и така, докато сме се вкарали в екшена с черешите, ето го пресеченото мляко, от което ще се пробвам да направя извара. Понеже още като бяхме в Германия и месото не съхнеше на терасата, защото беше много влажно и решихме да си вземем един дехидрататор. Ама той се оказа пълен буклук. Пълен буклук. Върнахме го тогава в Lidl. И четохме коментари. Четохме и решихме да вземем малко по-голям, този с 10 рева. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рева. И сега ще го пробваме за сушение на череши. И като гледахме книжката Опътването, много неща могат да се сушат, така че откриваме сезона на сушението на плодове, зеленчуци. А пак Диди реши, че перфектно за рибица с чубричка, с солчица. Олеле! Ще да загубиш с плодовете и зеленчуци. Биричка, знаеш колко изпивате? И риба, и сушение на риба, всичко. По принцип, сега ще видим точно как действа. Нямаме идея череши колко трябва да ги, за колко време ще ги слагаме. Къде му е книжката, може да има? Интересно, само череши няма в сега ще потърси. Има грозди, има дуди, черница. Аз за първи път пък черница. Че може да се суши ли? Всичко може да се суши. Даже целувки гледахме. Те целувките по технология се сушат, не се пекат. Ама той сухари за галета, така също
Ами може, само... То сега ти идват вече идеите, какво ще... Идват и идеите, ама толкова сложим още нещо тук в тази стая, тя ще излети. Няма да излети. Това е мобилният скол. Между другото, това нещо трябва да го извадим отвънка. Идеята е да го тестваме с акумулатор. За хладилника говорим. Говорим за хладилната чанта. Това е хладилник и фризер, който също си взехме още от Германия. Мамо, май И не е изкладене за за главницата. палатка, за къмпингуване, който е... Как си потрива ръчичките? Това означава, че не сме го тествали, ма сърбят ръчички да е такова. Еми следващия дни това ще И сме правиш. направили с Деди един акумулатор с солар, който като отидем на къмпинг да може директно там да се захранва. И трябва сега да го извадим отвън и да го тестваме да видим батерия. Точно сега ли? Ами трябва защото сега е хладно, да може утре, примерно тази вечер. Сега точно ще изчислим. И така. Предих около килограм череши. Останаха ми 3 свободни реда, значи може килограм и половина да съберем. Не съм ги направила много нагъсто, така че със сигурност има още капацитет. За около 30-40 часа на 60 градуса ще пробваме да видим какво ще стане. Утре сутринта, който стане първи, ще ги погледне. Ето и изварата, която ни даде вчерашното мляко, около килограме. Реших да направя пастет. 300 грама извара, 4 супени лъжици кисело мляко, 1 супена лъжица майонеза. Майонезата по принцип не е нещо прекрасно за ядене, но се случва понякога човек да му се прииска. И 1 скритка чесън, сол на вкус и малко червен пипер ще сложа и сега ще го пасирам. И после на филийка. Ето я готовата разядка. Добавих още малко извара, защото стана много рядко. И така, децата го питаха, казаха, че им харесва. Значи всичко е точно. Дойдох да видя черешите докъде са стигнали. Ето. Още са меки и до момента са се сушили 15 часа. Сега ще се посъветвам с Станимир дали да ги оставя така или да продължим с сушението. Решихме да ги оставим така, сложейки в буркани в хладилника, като количество не са много, но пък са приятни за хапване. Вече ми писна. Кокошките са на 3-ти вид антибиотик. Едното е доксициклин, а другото е родотиум. Не съм сигурна дали това е антибиотик. Нямах време да прочета. Но за пореден път кашлят. И днес, докато бях на работа, една от тях се е споминала. С нощи се свързах с познат човек, който е шеф на катедра птицевъдство в Тракийския университет, доколкото разбрах. Той ми препоръча това лечение. Тук вече имам доверие, наистина, защото в една от ветеринарните аптеки, която ходихме, се оказа, че жената, която продава там, не е лекар, ветеринар. Тиолозина, който ми изписаха предния път, също пък се оказа, че е било в минимална доза и затова не е излекувало съвсем респираторния вирус. И сега трети вариант с тези лекарства, като карентния период на едното е 7 дни, а на другото 14, което ще рече, че и трите кокошки, които останаха да снасят, яйцата трябва да ги изхвърляме, защото не са подходящи за консумация от нас. И просто ви казвам, ми писна. Вече, може би, 3 месеца се борим с проблема с кашлящи кокошки. Даваме лекарство, решаваме, че всичко се е оправило и след 10 на дни пак. Просто ми писна. И не знам
на къде от тук нататък, защото ние наистина смятаме, че трябва да отглеждаме кокошки. Дори нали, си правим план за да ги храним с зърно от рента, което в момента е в процес на оговаряне. Да не се купуват готови смески, а ние да си ги направим. Не знам, вече се чудя дали да не започна да чета как се отглеждат малки пиленца и изобщо да си вземем инкубатори и сами да си ги отглеждаме, за да може да се предпазим от такива диваци, буквално. Защото, както аз мисля, че ви обясних, кокошките ги взехме от първия път от човек, който пенсионира ферма за яйца. Нали, те ги подменят там на определен период от време. Според това, което той тогава ни каза, кокошките бяха едногодишни. Ами те нямаха абсолютно никакъв проблем и 4 яйца от 4 кокошки се снасяха постоянно. Докато не дойде момента, в който решихме, че 4 яйца ни стигат на ден и ни трябват повече. От тогава се почна цялата работа. По обява във Фейсбук взехме кокошки от една жена тук в съседно село, която отглеждаше сигурно 200 кокошки в помещение от 6 квадрата. Те бяха наблъскани буквално една върху друга и каза, че продавала яйца и в смисъл тези животни бяха на абсолютна експлоатация. Аз бях шокирана от видяното. И те най-вероятно донесаха този вирус или просто защото бяха изнежени от гледането им в такива условия без слънчева светлина. И така оттам се почна. След това взехме другите от подобно помещение с пак от човек, който уж ни препоръчаха. И да, се стигна пак до това положение, като не знам дали това е рецидив или е някакъв нов вирус, с който са се срещнали, но най-вероятно е неизлекуван стар. Така, исках това видео да е супер позитивно с тиквичките, с краставичките от градината, обаче никак не ми е позитивно в момента. Не си ли го забелязал до сега? Аз съм супер бил винаги вътре. Какво правиш, бе, Чипи? Мама, дай го тя, той си играе. Играй си, да. А ти защо пищиш така? Какво правиш, бе, Чипи? Дребен? Какво правиш ти? Дребен? Не ме ближи. Хайде, бягай, бягай. Бягай. Бягай да играеш. Не го дава. Здравейте! Преди време си взехме една тента. Нямаше къде да я сглобим. Тук вече място бол, защото още тогава планувахме да станем селенчета. И сега ще... Ма ние сме и кампингари в отпуск. Да. Ами точно. Дългогодишен да видя отпуск. горе-долу какво представлява, за какво време се сглобява и Дали ще издуха вятъра? вятъра ще издуха, обаче тази тента ни нямаме страници и да видим да какво представлява точно. Сега е сглобял.
Искам да видя също палатката, която преди много години сме ползвали, в какво състояние е. Защото се надяваме Прибери опътванията, че Чип ще ги отнесе. да, тук имаме малък радец в двора. За да видим в какво състояние е палатката, за да може да знаем като ходим на къмпинг, трябва да си купуваме ново. Идеята ни е да пробваме на палатка да спим. И децата още сега са ентусиазирани, че ще има палатка. Така, да се запащам за допълнителната работа. 1, 2, 3 с 3. Опа! Давай, Виктория, върви нататък. Да помагам ли? Не. Децата се учат на инженеринг, на сглобяване и им е интересно. Давай, Яя, дърпай. Оп! Дойде ли купува отгоре? Дойде. Изчакай. Стана. Добре. Дръжте така. Държите ли? Никой не държи. Ще издуха вятъра. Това много меко ми се вижда това. Аз го скарам, стате без... Ми то много меко това бе, Мире. Много е меко. Меко. Каза си паянтаво. Паянтаво, добре. Знаеш какво се сещам? Че горе на тавана има една... Не на тавана, горе в стаите има една палатка, която дядо е тук ни опъваше брезентова. Аз пак говоря за дядо. Някой ми беше писал в коментарите. Сега номер 6. Къде е номер 6? При мен. Номер 6. Ето сега. Чип, какво правиш там, бе? Че подскочи оплашен, ама... Сега мускаме. Да помагам ли? Натискай. Не. Добре, аз съм папарак в действие и само ще снимам. Сега дай Чип една да ни тапичка отнесе долу. оная турба е там. Дай една тапичка, виж е това долу. Така. Това е подложката на кръчето. Да, така. Първо обаче трябва да го сложим него. Ето така. Първо сложете ето тук на ето. Където има една дупчица, там сложете по една тапичка отдолу. Взема една. И тук е тази запечатка. Тази на това ли? Сложи тапичката отдолу на пръчката, която държиш, на тръбата, която държиш. И тази закачалка се закача. Дигнахте ли я? Знаеш, работата върви. Защо не вкарал до първо тапичката? Карай първо тапичката. Не си хубаво натискай. Така. Сега кое? Ами сега вече сме готови, май. Сега? Палатката. Палатката ли разпъвате вече? Палатката ли разпъвате вече? Тия щекичките дали ще са здрави? Ластиците. То ластика основно. Тя тая палатка 10 години 10 години е стояла на едно на... била в отпуска. Отлежавала. Тая латка, Виктория. Яница е лайка. Шипи, не ме хапи. Сега. Това е като вълшебна палка. Вълшебна палка, да. Сега ти Светнаха вървиш очите. нататък. Яница е латка. Как гледа Яница? Айде сега като на вълшебната палка на... Ластика добре ли е? Да. Ба. И трябва е така да ги вкараш в такъв дъп. Яница Няма да дърпа. ще спиш ли на палатка, Яница? Не се край, нищо не става вече. Така държи. Трябва да купуваме преждевременно нова палатка. Карай следващото. Ами то се измъкна там, тя дърпа. Няма да дърпа. Карайте го. Я иди при как. Или как да го вкара. Чакай как ще го вкара. Така. Сега. Виктория, леко. Карай следващото. И го ставаме на земята. Така. Остави го на земята най-добре, защото го дърпаш и се разглобява. Сега бутаме. Айде още една вълшебна пръчка. Толкова дълга ли? Не се сгубени. Готови ли са да влизат в замъка? Да. Да. Да се събуваме ли принцеските обувки? Принцеските обувки задължително се събуват в двореца, на палатката.
Това е горски дворец. Там е забранено да сложиш обувки. Ето тук ще постелим едно платче. И отваряме тук. И се влиза в такъв голям замък. Аз ще си чета вътре приказката. О, вътре ще е малко топличко. Още не е така топло. Намерете сядате там, защото тук земята е неравна. Чакай да видим сега. Тук за кучета е забранено. Когато това няма да го... Чип, ти няма да ходиш на палатка, повярвай ми. Че си много боени ти. Айде сега да видим как се спи. Охо! Гледай колко много място. Място колкото поне цяло семейство. Ще спим ли на палатка? Да. Да. Аз тази нощ ще спя. Не. Който ще спиш ли сама? С някой ще спя. И аз ще спя. Ще спите? Кой ще спи там в ъгъла? Ето ми ги кокошчиците, моите приятелки. Продължават да си кашлят, обаче в значително по-малко от преди. Вече са около ден и половина са на антибиотик. Бялото пиле е все още едно такова омъргушено. То е най-зле от тези, които останаха. Просто се надявам да пребори. Защото си е само едничко. Ти не, че другите. Ето. Това е. Ако някой се чуди и не вярва, това са кашлящи кокошки. Само да не се окаже пък, че черните са петли, защото тогава вече се отказвам. Имаме това насреща, май със сигурност е петел. За другите не знам. Главата му е по-голяма и някак си обичките му станаха така доста силно изразени. Формата на тялото е по-различна. Ще видим. Ама май е петел де. За другите от черните не знам. Ето тази току-що пак се обади. Задачките за днес продължават. С децата бяхме навън и брахме липа. Пред съседите има едно много голямо дърво, което като цъфти ми капе на стъклата на колата, но това нещо ме връща в Стара Загора, защото там на всяка улица има липи. Там основно липи има. Нали, затова е града на липите, Стара Загора. И в този момент просто всичко става лепкаво. И така, аромата на липа някак си ми напомня за Стара Загора. Сока от липа в туба от вода, ще сложа липата, ще сложа малко захар, ще сложа лимонена киселина, както се прави сока от бъс, и утре вече ще е готов. Аз ви казах, когато правих сок от бъс, че аз не слагам огромно количество захар, за да стане сироп, а просто го правя за директна консумация и го замразявам в камерата. Сока от бъс почти го изпихме, той не беше голямо количество. Правила съм и с ягоди, но в момента нямам ягоди, така че ще бъде само с липа, лимон и малко захар. Включвам се не да ви обясня точно как ще го правя, а просто да дам вероятно идея на някой какво може да направи с липата. Живота на село май не е винаги цветя и рози. Общо взето хората на село имат да се справят с какви ли не щуроти, които излизат в ежедневието. Едно го планираш, друго става. Днес сутринта, като се събудих, открих дупка в пода. Ето го и проблема. Мравки се опитат да надигнат къщата, да подкопаят основите и да ни превземат. Тук има дупка. Буквално изнасят пясък и на пясък поне ми прилича това. Ето тук отзад минават, ама сега нещо се притесниха от камерата, вероятно, и се скриха. И сега ще отворя. И
Ето тук има още. Там им е пътеката, тук не знам точно откъде минават, но този всичкия пясък е изнесен от тях. И това нещо става за денонощие, може би, защото аз вчера на обяд отидах на работа и ето тук продължават. И вчера това нещо го нямаше. Там нататък им е пътеката. Буквално се личи, не знам дали на камерата се вижда, тук където е до прага, има като отъпкана пътечка. А навън е лятната кухня. Тя по принцип не е основна кухня. И там има естествено храна. Децата разпиляват по земята трохи, нещо, което със сигурност привлича мравките, но не ги желаем вкъщи, затова ще се постараем да ги прогоним. На събора на селските мечтатели се срещнахме с представители на Бъгауей. И сега вчера се свързах с тях да ги попитам да ми предложат някакво решение за мравки в дома. Това, което ми предложиха да използваме гел за мравки, Магнум гел за мравки, който съдържа 3 капсули по 5 грама. Вътре, трудно ги отворих, вътре има 3 капсули, които се слагат на различни места в дома. Най-добре е да се сложат на мястото, откъдето минават мравките или магистралата на мравките, или не знам точно как да го кажа, но там, откъдето минават мравките. Безопасно е за деца, безопасно е за домашни любимци, защото вие знаете, че имаме и котка, имаме котки навън, имаме куче. Котките растат. В смисъл, котките се размножават. Те че растат, но и се размножават. Така пише, че гела е вкусен за мравки, но не е вкусен за деца и за домашни любимци, защото е горчив. Другото, което прочетах, и то наистина на външен вид изглежда така, капсулата е така направена, че трудно децата биха се справили с това нещо да го измъкнат. По същия начин и котките, а пък те са доста изобретателни, повярвайте ми. Ето това нещо се отчупва и гела се изтисква в легенчето тук отдолу. Да, ето той излезе. И това нещо ще го сложа на пътя на мравките. И според листовката, която прочетах, много е важно, четете листовките на всичко, с което започвате. Това е изключително важно. Трябва да знаете все пак с какво си имате работа. И сега това ще го сложа някъде на пътя на мравките и ще се надяваме да се преборим с тях. Пише, че срока, който е нужен, е около 2 седмици, за да може мравките да занесат това в мравуняка. А пък те излизат, че са доста интелигентни същества. Аз за тях малко прочетах, много интересно ми се видя. Нали, знаех, но не е чак такива подробности. Съжалявам, мравчици, обаче нямате място от дома. Ето е място, на което ще го сложа. Директно на дупката, която са изкопали и на пътя им. Оказа се, че в банята имаме мравки. Ние преди време пръскахме с друг препарат. Сега това е втори опит. Ще изчакам да мине малко време и ще споделя дали има ефект от цялата работа. И така, тук съм заложила едно такова гелче. Интересно ми стана, като четох за мравките, че също обичат и влажни помещения. При нас в банята има доста влага. Банята е стара, тя естествено подлежи на ремонт, но това по принцип не е проблем. Изобщо не предполагах, че мравките обичат и влажни помещения. Ето я Трикси до мравуняка и до капсулката на Бъгауей никакво внимание не му обърна. Абсолютно никакво. Ето го вътре.
е пълно с мравки. Значи, наистина имате интерес. Хареса ми да ви кажа това, което видях. А докато чакам препарата на Бъгъл да се справи с мравките, ще се опитам да засадя правилно алоето, което Ванчето от канала Гражданки на село ни подари на събора. Никога не съм гледала алое, но ползите от него са доста добре, дори като растение е интересно да го отглеждаш, да го притежаваш, според мен. Така че ще се опитам да изпълня инструкциите, които тя ми даде. На дъното на саксията сложих ситни камъчета и пясък, но забравих да го снимам. Отгоре сложих малко комбиниран торф за всякакви растения, универсален. И сега ще взема малко пръст от градината, за да смеся с него. И тук чип ми е разровка от ровене. И после ще ви покажа и самото алое. Ето, алоето е посадено. Сега ще го сложа отвън някъде на сянка. И да ви покажа трикси след инспекцията на капсулата на Бъгъл. Какво си прави. Общо взето, аз стотици пъти го казвам, котка да си в този живот. Понеже имаме само 2 гнезда тиквички, а количеството плод, което произвеждат е огромно, се сетих за един десерт с тиквички, който сега ще ви покажа. До година, живот и здраве, ще си посадя само едно гнездо тиквички, защото положението е просто толкова много тиквички има. И там има 2, и там има още една, която е готова за откъсване. И на второто гнездо, което е засято малко по-късно, има вече готова. За рецептата ми трябва една тиквичка, която вече си откъснах, половин чайна чаша захар. Сега ще ви дам един трик, който сама съм си намерила, може някой друг да се е сетил за това. Една чайна чаша по мерки и теглилки е 200 мл. Аз използвам мерителна чаша и общо взето в нея слагам 100 мл, количество 100 мл захар и това си е половин чайна чаша. Така правя с всички насипни продукти и после си наливам съответно и течните в мерителната чаша. И в този ред на мисли една чайна чаша брашно меря по този начин 200 мл. Един съвет от мен, когато правите някакво печиво, независимо дали е с мая или с бак пулвер, пресейте брашното. Защото когато брашното се пресее, не е сбито и между него се задържа кислород, който е много важен за развитието на самото тесто. Така, добавих 2 супени лъжици какао. По рецепта, в моя случай малко повече, защото аз съм любител на какаото. Една ванилена захар, 100 мл олио и една лъжица супена мед. Ще прибавя, но спирам камерата, защото не мога с една ръка. Меда е на лице. Добавям и малко сол. И сега ще пасирам. Ето пасираната смес, да ви кажа честно, 300 пъти предпочитам да използвам чопър, но имам 3, но са горе по кашоните. Кухнята е много малка и просто няма къде да ги сложа. Сега ще добавя 100 грама нарязан шоколад. Станимир го няма, много се озорих, но много мразя да резе шоколад. Непосредствено преди печене добавих чайна лъжичка бак пулвер. Сега леко ще го разбъркам и го слагам да се пече в предварително загрята фурна. А за бак пулвера, защо се слага накрая и защо не се бърка интензивно, ви разказах в едно от по-предишните видеа, мисля, че по-предишното беше, когато ви показах рецепта за баница с овесени ядки. Ще сложа линк в описанието към това видео, ако на някой му е интересно и го е пропуснал. Това видео стана май повече за кухня, отколкото за градина.
Ето го и сладкото от череши е готово. Използваме такива бурканчета. Получиха се 7 и малко заобиране от тенджерата от, мисля, че 2 кг череши бяха. Така, седмицата е към края си. Мислим да се даде малко почивка, малко пауза. Как да го кажем, презареждане. Смяна на обстановката, може Смяна би. на обстановката. Чак почивка. Да, ще видим къде ще ни отвие вятъра. Почивка с деца и смяна на обстановката. Просто Какво казваше една жена? Когато викаш в чуж град, значи си на почивка. да, и така. Да. Ще видите в следващото видео къде се намираме и какво ще правим. Май този епизод се превърна повече в кулинарно предаване, но Въпросът да е така се вкусен получи. и да е сладък. Ние винаги трябва да е... Живота не е само градина, живота е съпътствие от много неща. Нали? Така е. Така че... Ние сме изморени от път, така че отиваме към леглата. Децата вече са хоризонтирани. Тишина и спокойствие. И така. Бъдете здрави. До следващото видео. Можем да кажем само довиждане. Чао!